Здравейте хора, аз съм Алекс. Днес започнах да снимам влога. Преди малко пътувахме с кола, доста време, към колко 3 часа. И сега най-накрая пристигнахме и реших вече да започнем да снимам. Да вървим по една пътечка. То се пада нещо като горска пътечка, нали? Да. Има много камъчета, малко убива. 4 часа е пътя. Да, 4 часа е пътя. И сега хора, може би ще спра на пауза, понеже трябва да походим доста. Да, както се казва слонски уши, това са едни големи листа. Много са хубави. Тук има горичка. И ето колко е красиво. Охо, колко къщички. Стигнахме до една къщичка. Ето. Да, Света Екатерина. Братлисче. Опа. Така. Много е мъничка. Мъничко, не знам точно. Ами да, ама все пак. Малки борчета има. Тук има малка беседка, но ние няма да се спираме, защото едва сега започна. Тук има слъджанково дърво и аз обичам джанки. Има дълга пътечка, която има и горна. Изграваме приказката Хензел и Гретел. Хензел и Гретел. Тук има полянка. Колкото и да си вдигам краката, тревата ми ги докосва. Ехо, хора, свършихме с стръмната пътечка и продължаваме отново по прави. Всъщност може сега и надолу. Ето. Много ли е стръмно надолу? Слязохме по тези стълбички и видяхме, как се казваше водопада? Водопада с какаото. И някаква боболечка ми летеше пред козирката. И още ми лети. Мамо! Помогни ми!